Трапаната готова. Ще трябва да я качим на картончето. Обаче, значи предварително ще отина такова на майката. Но преди той, куки номер 9. Запис. Работим с 0.14 бидеми и 0.18 майка. Зато и си го написаме той. Да се знае. Останалото за мен не е интересно. Защото преди да почна да го използвам, го виждам. Това е 0.18, около 2 метра ще издърпам сега тук. Картончето на една страна. И сега да почнем да вързваме. Значи, така, тук първо правя възела, който ще бъде горната част на чепарето. Почвам така, защото като свърша после пренавиването на чепарето, тази част ще остане наотгоре. И е най-хубаво първо закачаш чепарето на основното и след това го развиваш. Защото в много случаи се получава, развиваш чепарето соловото и накрая като почнеш да го закачаш към основното и то ти се използва и цоп по водата цялото. И става въй. Така ли? Сега, преди да почна да вързвам обаче за някои хора, защото значи повечето съм наясно за какво става въпрос. Тук е с двоен възел, нали? Да не се развързва. Сега, понеже под ръка имам този вребел, аз не ги използвам тези за чепарета. Този е за по-сложни работи, големи. Много хора го правят, този номер. Оп, възела тук на вирбела. Слагат така възела на вирбела, закопчават го и мислят, че всичко е окей. Значи, в това отношение, тук гледайте кордата колко свободно се движи по самата закопчалка на вирбела. Това не е хубаво нещо, защото много бързо се претрива. Зато и се прави един възел. Значи, лека по лека ще ви го покажа. Къде го? Отваряте го, кордата минава през него и се получава това нещо. Къде го? И вече тогава с това нещо го прекарвате в вирбела, тук, и го стягате. И се получава един възел. След като го стегнете хубаво този възел, той много трудно вече се движи по закопчалката на вирбела. И тогава с по-малко се трие кордата и по този начин имате по-голям шанс, нали, да работи с това чепаре. Откачането е лесно. Дано да съм разбран от колегите. Така. Оставам тук 10 сантима за първата кука. Това е определено една шапа на ръка, така съм си го определил аз. И почвам да вързвам към майката. Възела. По този начин от тази страна влиза кордата, затягам, придърпвам да остане малко ухо, в което влиза бидемчето. Влиза от тази страна обаче, не от тази. Винаги в една посока работя, придърпвам до възела и го стягам. Сега, в това положение виждате как стои вече, докато в обратното положение виси малко повече. Въпреки че при работа аз бих наблегнал ловото да е тука, а не както го правя обратно, защото когато пропада чепарето надолу, рибата тогава го подгоня. В това положение при пропадането куката остава по-близо до майката, докато в другото положение при пропадането ще бъде малко по-далеч от майката.
Слаба разлика, но си има. А когато се работи при ветрило, тогава вече майката се стои под наклон и куката винаги е горе. Значи тя винаги куките на цялото чипаре се остават горе и се движат на доста голямо разстояние от майката. Зато и работа на ветрила е малко по-удобна и по-качествена, отколкото директно клатене под лодката. Нали? Ето така е във водата и когато клати, то се пада леко надолу, обаче куката винаги остава далеч от майката и е свободно подвижна. Продължавам с вързването. Не съм лакирал куките. За сега тези ще ги вържа на... Те са 9 на 15 см. Така. Значи лакирането на главите на куките аз поне по мое наблюдение съм забелязал, че въобще няма никакво значение. Единствено значение има да е красиво чипарето, когато е наредено на картончето. Но за самата работа във водата съмнявам. Или ако има някакво значение, процентът е много малък. Голямото значение е какво са върза на куките. Задължително майка и бидем да е флорокарбон. Задължително да имаш кунка за работа. Значи да знаеш как да работи с чипарето. И чак накрая може лако и тем подобни бои да имат значение за работа на чипарето. Той е възел специално за тези чипарета. За мен си е много добър, много здрав. Сега знам, че Митака работи с друг възел. Добре. Но и при мен и насам да го опъна куката. Нали? В едната посока. И насам да опъна. Самия възел по майката не бяга. Стои се на място. Като е някой голяма риба и като скъса къса. Но другото предимство пък на този възел, че като се скъса, бързо се маха куката и директно можеш там или на нейно място, или близо до нея да сложиш резервна кука и чипарето пак да ти е окей. Готово за работа с пълен комплект куки. В края на краща пък не можем да искаме от едно чипаре да работи цял сезон. Използва се максимум 1-2 излета, зависи от колко е интензивна риболова. А когато има много риба, по-често вече използваме 2-3 чипарета, те става за нищо. Така че голямо внимание на качеството в това отношение аз не обръщам. Сега друг е въпросът, когато се вързат, нали, чипарета за пазара, там се иска красота, не знам какво и така нататък. Това е съвсем друга работа. Сега правим зимата няколко чипарета, но не се знае какво се случи през годината, нали, се наложи да се вързат наново. Така, до тук спряхме, сега вързвам място за уловото, пак горе-долу 10 см остава. Тук имам една особеност, този път малко по-голяма направих. Нещо, пак двоен възел, задължително. Но правя едно малко възълче с една малка гаша. Отпред после по-лесно да го вадя от чипарето, от уловото от това. Да го развързвам. Така. Къде стигнахме? Искам малко да ме вържи тук.
Той е, защото снимки правим. Ако не правихме снимките, не ми ги правите с номера, но... Нали трябва да им направи челом. Да, 30 мм му стигат. И сега трябва да се дойде в гаража. Сега метака, като ги нарежда, за да станат красиво, ги бута тук в дупката. Ама той има очи, аз нямам. И тогава вече куката идва, ляга на една страна и тук става и направо джиджи-биджи. Айде, ще сложа 2-3 такива в дупката. То между другото това си има и значението после, когато много чипарите на куп бъдат, нали, да не се закачат куки с куки и става едно оплитане. Но аз понеже ги слагам в нейлончета и зато и много не си играя по този начин да ги навивам, защото си е играчка. Нали? Иначе става, да, красиво става, така като го направиш, иц, направо фантазия. Обаче аз ги метам по лачорската. Пата кюта. Сега, пак се навързаха 2 куки, ще ги обвържим докато не е късно. Метачето каза за проблема, че някой... Аз работя с 3 резки. Той с 6, 7, 8, не знам. На мен ми са достатъчни. Горе-долу, за да мога да си докарам куката на определеното място. Сега тя идва от тая страна. Но прекарам през дължината и пак си идва тук. Сипнеш ли му един път другото, има и още един челом. Изчислява се много точно колко ти е разстоянието между бидемите и картончето в тази част. От тук, значи, от тук до тук го изчисляваш на четвърт от разстоянието на бидема. И тогава се нареждат куките или пък четвърт, ама с 1-2 мм по-малко. И тогава вече куките при нареждането са, при навиването се нареждат плътно. Едно с друго. Ама казах, че съм по-лачор. Не се занимавам с такива глупости. Единственото, което е задължително стегам така, че бидемите да са стегнати. Нагоре да са стегнати бидемите и така да се стоят на чипарето. Прокарам ухото тук. Сега ако го намеря едно найлонче, тя такова, на? Сега. Айде вътре. Абе и тъй може. Сигурно и по друг начин може да се върза чипарата, ама и тъй може, да знаете. Бързо и ефикасно и няма проблеми с работата на чипаретата. Поне от опит. Ай, гледайте си работа и варите да пите по една ракия сега.